Здравейте! Започва Защо, господин министър? В следващите 20 минути нашите въпроси са към министъра на енергетиката Александър Николов. Добър вечер! Добър вечер! С какво отоплявахте жилището си тази зима? Аз съм клиент на Топлофикация София. Каква беше сметката ви за последния месец? Февруари, например. Не мога да бъда точен и конкретен към момента. А можете ли да направите сравнение с периода от миналата година по това време? На лична основа не, но на основа на това, което прави КЕВР към момента, не мисля, че има промяна, както най-вече заради мораториума. Всяко семейство плаща сметките си за топлоенергия и знае каква е. Хората вероятно ще се изненадат, че вие не знаете колко плащате. Ами не мисля, че следва да се изненадат поради една много проста причина. И тя е, че лично аз, ставайки въпрос за мен, за да си спестя време от това нещо, съм направил нещо, което е просто и то е директен дебит за плащане на конкретните сметки. И следя дали има сериозни отклонения в сметките ми за каквото и да е, включително и за транзакционни разходи по банкови плащания и така нататък. И към момента специално за комунални услуги, особено свързани с електроенергия и топлозахранване, не съм видял. Първата зима на вашето управление обаче от хората ще бъде запомнена с драстично по-високите сметки за ток и за топлоенергия. Защо, господин министър? Защото следва да не се забравя, че България е част от Европейски съюз и следва да не се забравя, че е отворен пазар. И когато се говори за цени и за сметки, следва да си има предвид нещо много важно в допълнение на това уравнение. То е количествата и обемите. Сега, ако говорим за електроенергия, произведената електроенергия в България расте с чувствителен темп. Ако говорим за цените на електроенергията, в крайна сметка за бита цените остават непроменени. За бизнеса са на едни от най-ниските нива в Европейския съюз. Особено след изплатените компенсации. В рамките на под 5 месеца ще бъдат изплатени компенсации в размер на над 4 милиарда и 100 милиона лева. Това е 3% от брутния вътрешен продукт обратно в икономиката. Ако някой може да направи аналогично сравнение с която и да е държава членка в Европейския съюз, която е компенсирала бизнеса си, индустрията, операторите, за да не повишават цените и така нататък, с 3% от брутния вътрешен продукт, нека каже как сме го направили. Добре. След 5 дни пада мораториум върху цената на тока за бита. Ако през миналия месец едно семейство е плащало 100 лева, за същото потребление през следващия месец без таван на цените, колко ще струва тази потребена енергия? Първо, цената за бита остава регулирана и тя се решава от КЕВР. Съответно, какво решение ще вземе КЕВР е абсолютно право на регулатора. Но няма причина да се очаква повишение на цената на тока за битовите потребители в България към момента. Булгаргаз обаче поискаха 60% приблизително по-висока цена. Каква ще е цената на природния газ от 1 април? Цената на природния газ от 1 април зависи от динамиката на пазара. Това след 5 дни? За 5 дни цената се повиши от 70 евро до 350. 60% ли е из днешна дата необходимото увеличение? Към днешна дата необходимото увеличение е значително по-ниско. Колко по-ниско? Това ще го съобщи Булгаргаз, когато дойде конкретния момент, защото всеки ден цените се променят. Аз, за разлика от прежде управляващи, няма да кажа неща, които не са факт и няма да дам подвеждаща информация. Продължаваме с искането на Путин. Неприятелските държави да плащат газа в рубли. Подобно искане официално не е постъпвало нито в Булгаргаз, нито в Булгартрансгаз към момента, нито в Министерство на енергетиката, нито в Български енергиен холдинг. Ние чухме това нареждане на Путин, неприятелските държави да плащат газа в рубли, а вие побързахте да кажете, добре, ще намерим рубли. Защо, господин министър? Казах, че каквото и да поискат, по какъвто и начин да го поискат и какъвто и оперативен проблем да се създаде, ще намерим решение. Към момента. Има контрагент, който да извърши плащането в рубли, казвате. Точно така. Има контрагент, съответно, има банкова институция, която може да направи такава транзакция. Ако въпросът е дали при потенциален проблем има риск менеджмент план, който да реши този проблем, отговорът е да.
И винаги ще се работи по такъв. Когато президентът на Русия има подобно изказване, съвсем логично е да се търсят решения в тази посока. Какво пише в договора с Газпром? В каква валута плащаме газа? Детайли по договора, специално с този контрагент, няма да изнася. Ето, аз ще изнеса. Булгаргаз в искане до КЕВР. Съгласно договорената формула, цената на доставените количества се изчислява за всеки месец долар за мегават час. Точно така. Тоест в долари. В долари. Сега, механизма за разплащане е нещо конкретно от начина за изчисляване. Но плащанията би следвало да останат и да бъдат или в евро, или в долари. Когато ви попитаха моите колеги журналисти, вие не ни показахте договора, а се подчинихте на искането на Путин. Защо? Не сме се подчинили и подобно изказване е много далеч от истината. Пак да обясня. Когато президент на Русия каже, че възнамерява да направи нещо с конкретен контрагент на българска държава, на българско държавно дружество, и ако това застрашава доставките, естествено е, че ще се търсят решения, за да не бъдат застрашени доставките. Само, че не сме подписали договор, не е ли това решението? Как може? Когато се излиза от договор, има степенуване на рисковете и степенуване на важността на функция на конкретно дружество. На първо място, Булгаргаз е обществен доставчик. Основната му функция е да не спира доставките на природен газ. Когато тези доставки зависят в най-голяма степен от конкретен контрагент, защото това е функция много назад във времето, как са правени конкретни договори, тогава този контрагент, дори да предявява подобни искания и те да са неправови и след това да има конкретни последствия, които може да предприемем ние, това е последваща стъпка. Основното е, особено по време на отоплителен сезон, защото вие ме питате за цената на парното или за сметките на парното, основното за гражданите в България да не са на студено. За да не са на студено, трябва да има природен газ. За да има природен газ, трябва да се спазват отношенията между двата контрагента. Европа каза, не сме съгласни да плащаме в рубли. Какво казва България, ако Русия ни изпрати анекс с искане за промяна на този договор? Когато се задава този въпрос, означава следното нещо. Европа част ли е? България част ли от Европа? Естествено. Така, след като са наложени определени санкции и след като е взето колективно решение, естествено, че България ще спазва това колективно решение. Тоест, ние ще откажем да плащаме в рубли, ако това поискат от нас. Естествено, всички решения, в които са част от Европейския съюз, са взети с консенсус, естествено, че България ще се съобрази с тях. България се съобразява с решенията. Русия спира кранчето. И какво правим ние? Моля ви конкретни стъпки. Първо, имаме конкретни разговори с контрагенти, които са по втечнен газ. Второ, продължават разговорите всички възможни. Например? Например, контрагенти от Египет, от Либия, от Штатите. Контрагенти, с които обсъждаме капацитети в Гърция, в Турция, за междусистемна свързаност също. Продължават разговорите с партньорите от Азербайджан. Но това решение ли са, които могат да влязат в сила от утре, ако се стигне до спиране на доставки от Русия? Естествено, че не. А тогава? Ако бяха решения, които можеха да се случат утре, Европа отдавна ще да спрява доставките на руски газ към Европа. Но ако газът от Русия спре утре, какво правим ние? Ако газът от Русия спре утре, първото нещо, което ще се направи, е ще се наблюдават количествата, които са налични по други договори. След това ще се увеличат количествата на внесен втечнен газ в България и ще се наблюдава кои са ключовите и критични дружества, които трябва да продължат да бъдат захранвани. Към момента, поради това, че приключва отоплителния сезон, зависимостта на България от природен газ ще падне драстично. Съответно, има време, в което допълнително да бъдат разгледани детайлите на съществуващите договори, на това как ще се нагнетява количество в Чирен, какво ще бъде той и така нататък. България няма да поднови договора за доставка на газ с Русия. Това ли е новината на тази седмица? Не мисля, че това е новината. Ако трябва да се цитира точно вице-премьера, мисля, че реферирате към негово изказване. Точното изказване беше в тази обстановка, т.е. по време на война. Нали вече Европа ще преговаря от наше име? Това е едната от възможностите. И естествено, че когато говорим за природен газ, обемите са най-ключовото нещо, което влияе върху цената. Когато се преговаря от името на целия Европейски съюз, съответно, когато обем е значително по-голям,
и постигнатата цена ще е много по-добра. Кога ще започнат тези преговори? Това зависи от решение на Европейския съюз. Може ли за следващата година да очакваме доставки по такива договори? Мисля, че е възможно, да. Цената за България и за Германия една и съща ли ще бъде, въпреки различните количества, които ще заявим да ползваме? Това също предстои да се обсъжда, но според мен следва да бъдат взети под внимание доста специфики. Не трябва да се забравя, че България е с най-ниска покупателна способност в целия Европейски съюз. Съответно, при възможност България да получава природен газ на доста по-добра цена, мисля, че трябва да имаме право да се възползваме от това нещо. Продължаваме с темата за корупцията и големите енергийни проекти. Има ли безплатен обяд, господин министър? Не. Кой раздава скъпи автомобили на високопоставени държавни служители? Това е доста интересен въпрос. И според мен даже въпрос трябва да бъде разширен до защо. Какъв е вашият отговор на защо? Нашият отговор е това, така меко казано, прекрасно минало и наследство относно задлъжнялостта на една компания, която все още не може да изплати един интересен проект. И проблемът е, че изплащането на тази инфраструктура зависи само от един единствен доставчик. И той е Газпром. Също така, гаранциите по изплащането, т.е. ако не тече природен газ по тръбата и ако не се спазват договорни отношения, също са издадени от компанията майка. Съответно, начинът на сключване на този договор показва доколко е спазен интереса на България. Господин министър, член на управата на Булгартрансгаз е получил без пари кола от фирмата, която построи Балкански поток. Колко души още в министерството, което управлявате, има такива автомобили? В министерството няма такива автомобили. Булгартрансгаз колко са? Целият доклад, и това даже бих ви окоръжил да го направите, може да го получите по закон за достъп до обществена информация. Сега, специално за този случай искам да кажа нещо. Само много... да кажем и на нашите зрители, става въпрос за съпруга на задържаната и след това освободена Севделина Арнаудова от ГЕРБ. Точно така. От известно време се получават обвинения и спекулации относно политическа метла и така нататък. Лично аз някои пъти казах, че смятам, че има достатъчно разумни хора, когато са оставени да работят свободно, те може да работят добре. Фактът, че дори конкретният човек, който цитирате, е в управителен орган на това дружество, мисля, че ясно показва дали имало политическа метла или не. Но, от тук нататък, Български енергиен холдинг разполага с достатъчно висок експертен потенциал да извърши конкретните проверки и да вземе съответните решения, когато е необходимо и след детайлна проверка. Господин министър, вие откроявате и сам се питате защо са получени тези подаръци от хора в ръководството на Булгартрансгаз. Защо не сте предприели нищо? Мисля, че времето на единоначалието мина. И се надявам да е така. Надявам се да е минало и да остане там. Наистина ли Кирил Петков е разказал на Джо Байден, че Путин е построил Балкански поток в България с корупция? Аз не съм присъствал на разговор, съответно няма да коментирам подобно. Има ли корупция в този проект? Как дефинирате вие това, че има много отчетлива разлика между това как се строи реално диверсифицираща инфраструктура, за колко време се завършва, колко струва, какви са техническите параметри? Може ли вие да го дефинирате? Корупция ли е? Има ли корупция в този проект? За мен има достатъчно много нередности и необясними факти, които не могат да бъдат обяснени рационално. Съответно, когато нещо не може да бъде обяснено рационално, означава, че има нещо отзад. Това нещо отзад най-често се нарича корупция. Говорите за корупция, а не сменяте борда на Булгартрансгаз. Защо, господин министър? Отново да кажа, министър не сменя в енергетиката конкретни управляващи органи. Директно отговорност ми за Български енергиен холдинг. Едно. И второ, Български енергиен холдинг... Не съм чула да сте сезирали прокуратурата, ДАНС, за тези ваши съмнения. Отново ще кажа, това, че нещо не е публично, към момента не означава, че не тече проверка. Когато има конкретен резултат, ще разберете. Сезирали ли сте прокуратурата? Прокуратурата не. Не мисля, че... ДАНС?
Конкретните органи, които са под контрол на Министерството на енергетиката, са Български енергиен холдинг и директно свързаните дружества, в които не попада Булгартрансгаз. Първо. И второ, промяна, каквато идея на надзорен съвет или на управителен орган, на системни оператори, в това число и Булгартрансгаз, минава и се одобрява също от Комисия за енергийно и водно регулиране. Кой прави проверката? Български енергиен холдинг. Вие искате ли оставката на борда на Булгартрансгаз? Булгартрансгаз първо е с двустепенна система на управление. Надзорен съвет... Не, вие политическата отговорност ще носите вие. Виждате ли причини да поискате оставката на това ръководство? Има достатъчно причини за промяна в надзорния съвет. По моя лична преценка. Защо не разкриете българските ангажименти по договора за Балкански поток? Говорим за изгубената пътна карта, която екс-министърката Петкова, не мога да разбера, е намерила или не е намерила все още. Това, което България е подписала с този договор и щом имате съмнения за корупция по него, защо не ни позволите всички ние да знаем какво пише там? Всичко това, което се знае за така наречения руски, турски или какъвто и да е поток, което в крайна сметка се превръща в разширение на мрежата, като щета вече е нанесено. И то се вижда в финансовото състояние на конкретното дружество. Проблемът към момента е, че остават 1 млрд. 300 млн. За изплащане на тази инвестиция към момента. И тези 1 млрд. 300 млн. Продължават да зависят единствено от Газпром и от това да тече синьо гориво по тази тръба от един единствен доставчик, който доставчик не може да има алтернатива каквато и да е. Продължаваме с аварията в ПАВЕЦ Чаира. Застрашена ли е националната сигурност с това, което се случи и за което ни съобщихте на извънреден брифинг? Не, в никакъв случай. Можеше ли да бъде по-ниска цената на тока, ако тази мощност беше влязла в експлоатация? Щеше да бъде по-ниска, да. Колко по-ниска? Зависи от конкретни дни, зависи от конкретно предлагане, но в пикове часове може да стигне до намаление на цената с няколко процента. Кой осъществява контрола на този ремонт? Това е изключително интересен въпрос и показва цялостната конструкция назад във времето. ПАВЕЦ Чаир е уникално съоръжение само по себе си. И е построено по уникален начин от японска компания, от Тошиба. Когато се стига съоръжението до нужда от рехабилитация и от конкретния договор, по който към момента има проблем, съвсем случайно конкретната компания, която има най-дълбока експертиза, тъй като когато построиш нещо, знаеш как си го правил и съответно можеш да извършиш рехабилитация по най-професионалния начин, конкретната компания, за съжаление, не присъства в тази процедура. И остава въпросът защо отново. След това, конкретните компании не успяха да дадат технологично обяснение защо се случва тази авария. Нито по данни, нито по тестове, по нищо. Защо обаче на финала става ясно това? Кой контролира целият процес на ремонта? Целият процес на ремонта се контролира от две компании, които са избрани с договор, който последния му анекс е от 2019 година. А Националната електрическа компания не осъществява ли контрол? Осъществява естествено контрол. Само че нещо много важно. Машината, в която има авария, все още не е предадена на Национална електрическа компания. Съответно, цялата отговорност за нейното функциониране към момента и за всичко случващо се е в избраните подизпълнители. Сега. Тоест, през целия процес НЕК не са знаели как протича този ремонт. Естествено, че знаят как протича този ремонт. Не казвам това. Казвам кой носи отговорността към момента. Първо, много странно избран подизпълнител. Второ, защо не присъства компанията с най-дълбока експертиза? Естествено, че сега сме ги поканили, за да може в крайна сметка да се установи какво и как се случва. Трето, нивото на експертиза на подизпълнителите. До ден днешен project менеджера на конкретния огромен ремонт, който се случва, не е в България, а в Виена. И така нататък, и така нататък. НЕК като решение, като сключване на договори, като експертиза. Абсолютно незадоволително ниво. И нещо друго, което е интересно. Там има изхарчени и европейски средства. Сигнализирана ли Европейската прокуратура? Събира се информация и на база на анализите на екипа ще се реши къде да постъпи тази информация.
Добре, сега продължаваме с актуалните теми и коалиционните драми. Моля ви за много кратки отговори. АЕЦ Белене или нови реактори в Козлодуй? Нови реактори в Козлодуй. Трябва ли правителството да обяви форс-мажор в държавата? Не. Андрей Гюров или Любомир Каримански? Кой според вас трябва да стане шеф на Българската народна банка? Любомир Каримански. В рамките на Министерския съвет каква е позицията на Има такъв народ? Трябва ли да предоставим военна помощ на Украйна? Не мога да взема отношение по въпрос, който е толкова сериозен и не бих си позволил. Кога за последно се видяхте с Слави Трифонов? Преди няколко дни. Каква оценка дава той на работата на правителството? Това ще остава единствено, ако господин Трифонов реши да го каже. Вие каква оценка давате на себе си и на работата на правителството? Не бих си позволил да се оценявам сам никога. Благодаря ви за този разговор, господин Николов. Разделяме се за тази вечер и ви очакваме отново следващата неделя, веднага след централните новини. Хубава вечер!